Общинските съветници се събират днес за четвърти опит за избор на председател. Заседанието е насрочено за 10 часа. Следи го Тоня Стоянович. Идва ли край на безкрайното първо заседание? Кой ще се кандидатира днес за председател на Общинския съвет? Дали ще има промени в позициите на формациите? Всичко това ще научим сега от Тоня Стоянович. Здравей! Здравей, да, всички се надяваме днес наистина представителите в местния парламент да успеят да изберат председател на Столичния общински съвет, за което са необходими 31 гласа. В изминалите повече от месец те не успяха да постигнат консенсус, тъй като от ГЕРБ, СДС и БСП не желаят представителя на Продължаваме промяната Демократична България Борис Бонев да бъде председател на Столичния общински съвет. Тази сутрин обаче представителите на местния парламент бяха посрещнати от протест, който виждате и тук зад мен, който е организиран от граждани, които искат да се обявят против разрушаването на паметника на Съветската армия. Също така и след падналия първи обилен сняг, те заявяват, че все още има из цялата столица счупени клони и дървета. Искат да изразят своето недоволство. Това, което е ново днес, че продължаваме промяната Демократична България, ще издигнат кандидатурата на Грети Стефанова за председател на Столичния общински съвет, тъй като това е, как да кажа, една вече успешна формула, която беше приложена и в парламента в лицето на Вежди Рашидов. Междувременно обаче от БСП заявяват, че няма да подкрепят кандидатурата на Грети Стефанова, тъй като ярката червена линия за тях е разрушаването на паметника на Съветската армия и те няма как да се примерят с това, което се случва. От ГЕРБ СДС все още не са обявили на своето мнение дали ще подкрепят Грети Стефанова, така че ние оставаме тук на място да разберем дали все пак столичните общински съветници ще изберат своя председател, тъй като знаете, при предходното заседание кмета на столицата Васил Терзиев заяви, че столичани ще загубят над 240 милиона, ако не бъде избран председател на столичния общински съвет. Благодарим ти, Тоня, за тази информация. Следим днешното заседание на Столичния общински съвет и държим връзка с теб, разбира се.